9300 метра над земята за Софи Маринова. Екипажът на самолета на турските авиолинии по линията София-Истанбул изненада българската представителка в Евровизия с цветя и пожела успех в песената надпревара. 140 пътници на борда бурно аплодираха Софи и побързаха да вземат автографи. Репортаж на Драгомир Драганов. Минути след като набра максималната височина за полет, пилотът на самолета помоли пътниците за внимание. И с плътен глас обяви на турски и английски, че за него и целият екипаж е чест и удоволствие да приветстват на борда един много специален пътник. Нищо не подозиращата Софи гледаше слисано старшата стюардеса, която в този момент се появи в салона с красив букет. Капитанът обяви името на българката в най-престижната европейска песена надпревара и сърдечно й пожела здраве и успех от името и на цялата авиокомпания, извършваща полета. В това време пътниците започнаха шумно да аплодират. Софи Маринова беше поканена да надникне в кабината на пилотите, но от съображения за сигурност на камерата ни не бе позволено да я последва. Днес стартира 3-дневното промотурне на певицата в Истанбул, организирано със специалното съдействие на информационен отдел на Министерството на културата и туризма на Република Турция в България. Буквално час след пристигането си, Софи беше на гости в обедното шоу на TV8 с водещ Фатих Юрек, а в 21:30 часа българско време ще гостува и пее на живо в най-гледаното предаване на телевизия ТРТ Мюзик «Огледала».